Я тоже Айде, мам. Бабушка, излишна работа, се покрепи. Бабушка, разкарай ги се бъде. Айде си детето. Айде, татко, питката. Бабушка, ти се. Айде, мама. Кой спали? Чури вече. Айде, вземи я питката. Бабо, детето. Бабо, стига Сани. Няма да става. Айде. Така. Браво. Айде сега какво ще избереш? Избери си, мама. Не може да се леса. Не? Айде да се леса. Избери си, мама. Дай го на бабата, като си кажа. Дай да се вземеш играчи. Хайде, какво ще стане? Какво ще изберем? Избери си, айде си, ле. Лева. Бабо, няма да ли си птичката, моля те? О, да ли си птичката? Айде танцувай, мамо, танцувай. Айде, като върви за барницата, ще има много там. Далеч. Това е сладко, нали? Да, виждам какво има там. Какво си искали, мамо, я? Дай, скрия вече. Къде е линейката? Линейката си, моля. Мами, ела линейка ми? Бабо, скрия тази печка. Портмоненте, тук си мишката спестовка, мишка, барабан, слушалки, портмоне. Какво си искали? Спортистка. Спортистка е добре. Баба, ваша съдумова ръка. Гимнастика. Обърквам ги, запознавам. Я да видим сега си какво ще Тя просто хлебарата, като вървиш, има и танци и да вървиш собствена. Аз така да дръпиш кришката и се бориш на главата там. Айде, видим от страна на мамо тя. Я да видим за стоп. Айде да вземеш топката. Тя просто трябва да е по-далеч. Виж как е проблем така. Браво! Тя се взима пред тях.